И здравейте хора, аз съм Ники Зарос БГ и днес ще правим един пак опенинг на Foodgraph. Първо ще започнем с голд пакове, които са 7. Така хора, те съм сигурен, че няма да са ви интересни, за това ще спра клипа и когато излезе нещо интересно, ще пусна да видите кой е. И така хора, виждате, че пакнахме Марко Асенсио, който ни е нов и след малко ще се върна. Здравейте хора, виждате какво се пада. Някоя нова карта. От това не знам откъде е. CM играе. Какво ли? И от това е Лазио майче, не съм сигурен. Добре, Миликовакич Савич. Ще се върна отново, след като пакнем такъв подобен играч. Хора, отново виждате нещо хубаво, което е ПП. Хора, гледате отново нещо ново от Германия. КБ. Не съм сигурен кой е. Байер. Не, това наистина. Падна ни се Хъмелс, дами и господа. Това беше много добър пак. Добре, хора, падна ни се Варан 8-5. Добре от Реал, от любимия ми отбор. Хора, виждате, отново се пада нещо добро от Германия. Ново, КБ отново. От Байер Мюнхен отново. Кой ли е този? Отново Хъмелс 8-9. Дами и господа, мисля ни беше 8-8. Ще се върна след кратка. Добре хора, пакнахме Салах. Хора, пакнахме Барзагли. Дами и господа, пакнахме Хамсик от Наполи. Добре хора, просто ми мръзна да отварям тези 8-1 плеер пак. Затова ще започнем да отваряме хубавите пакове, а пък 8-1 плеер пак ще ги оставим за някой друг път. Започваме с 3 Gold Elite пак. В първия имаме добре черен играче. Добре. Икона от Бразилия. Кой па е тос? Да, знам, че Роналдиньо, дами и господа, току-що пакнахме Роналдиньо. Затова продължаваме с Gold Elite паковете. Не, предполагам, че този няма да е толкова. Барселона, добре, Дембеле също не е толкова зле. Така, и отваряме последният от Gold Elite паковете. Пак е черен, добре, дами и господа. От не знам си къде. Добре, не го знам. Вау, 7-8. И е последния даже. Отваряме Special пак, който няма да е само един. Черен играч от Белгия и какво? Какви са тия тъпи играчи черни? Гледай, Лапорт. Няма що. Гледай сега, байпак. Идваме тук и почваме да отваряме спешъл пакове. Първи спешъл пак. Добре. Испания, Ръба, Барселона. Добре, Серги Роберто. Тази карта ми е една от любимите. Имаме и Кейн. Добре. Купуваме този пак. Хоп. Какво? Пак слаб. Рамирес. Не. Слаб е Рамирес. Този пак не ме се доволи толкова много. Караме този черен играч. Стискаме палци. Да. Някакви играчи, къде за първи път ги чувам и са на третия ред. Некадърници. Сега пак слабак. Не е чак толкова силен, но не е Каземиро. Да. Пак някакъв слабак. 7-5 играч. Който беше най-слабия от самия пак.
Направо се отказвам. И той е някакъв мега слабия. Варан ми беше най-силен. Добре, хора! Най-накрая да се падне нещо свясно. Испанец. Кам. Манчестър. О, добре, той ще е силен. Давид Силва, дами и господа. Добре. Ето изглежда, че имаме и Бендер. Гамиеро, Стърлинг. Добре. Падна се нещо хубаво най-накрая. Добре, пак нещо хубаво. Това е испанец. Голкипър. Ако това е Дехея... Не. Целата вика... О, Асанджеро. Добре, хора. Става сам още един такъв пак. Икона отново! От Италия, мисля, не беше това Италия. Не знам. Страйкър, Малдини. Това трябва да е Малдини, майче. Не знам. О, добре. Инзахи. Да се имаме две икони. След това ще покажа най-силните ми карти. Пакваме. Добре. Така. Сега. Добре, голкипър. Аз в Франция не ги знам много. Слабак. Някакъв. Не знам. О, Ръфър. Добре. Така. Нямаме вече пари, по-скоро такива токени. Затова ще изгледаме едно клипче, но пък вас няма да ви занимавам да гледате това клип. Добре хора, изгледах клипчето и в момента ще отварим тот 32 пак. Какво ще се помня от него. Веднъж ще отварих такъв, но не ми направи впечатление, но сега ще видим. Германец страйкър от за първи път го чувам. Но нищо от това няма да ни ядоса, защото сега идва ред на най-добрите. Също това не са най-добрите пакове. По 100 000 пак ще отворя. Вау. Просто вау. Пак не. Стига бе, колко пъти то? Няма да отваряме такива пакове, значи. Тия са смотани. Ще отваряме от най-яките Rare Player пак. Никой свястен. Не се мързимат да ги отварям толкова много пакове. От това ще пакваме от тези. Защото трябва да имаме време да ви покажем. Опа, добре. Много е. Да. Добре, сега покажем. О, Ройс! Yes! Имаме Марко Ройс. Да, супер! Направо удивително. Отваряме, имаме да отворим още 4 пака. Така, Муса мисля на Муси. Така. Страйкър от Арсенал. Добре, Лаказет. Рабиот също. Отваряме и още един. Не знам, че откъде е.